Ако и вие в петък вечер обичате да гледате криминални разследвания за психопати и убийци, значи този епизод е точно в десетката. Разполагайте се по-удобно, вземете си нещо вкусничко, защото днес със сигурност ще ви шокирам с някои факти и как всъщност се стигна до романтизацията на психопатите. Някога питали ли сте се защо имаме влечение да гледаме филми за убийства, например? Какво ни кара да изпитваме интерес да назърнем в най-тъмните кътчета на човешката душа и да изпитваме дори тиха наслада, гледайки как някои психопати преследват жертвата си? Спомнете си дори за един от култовите филми в този жанр, а именно Убийствен пъзъл, чийто рейтинг е колосален. Може би именно в този филм ние намираме отклик на нашата аморална същност, която спи дълбоко и която се опитваме никога да не пускаме на свобода. И не забравяйте да подкрепите канала с един лайк, коментар и споделяне на видеята с приятели. Благодаря ви за подкрепата. И така, интересен е и факта, че процентово именно жените гледат повече този жанр. И тук идва логичният въпрос: дали това се дължи на скритото ни и потискано желание да убиваме? А каква е причината все повече психопати да имат тълпи от фенки, които биха дали всичко, за да се срещнат с тях? Какво е това болно желание и защо се случва изтигането в култ на подобни личности? Защо все повече хора започват да възприемат психопатите не като опасни личности, а като чаровни герои? Как киното, литературата и медиите изопачават истината за психопатите, създавайки романтизирани и понякога дори привлекателни образи на серийните убийци? Днес ще разгледаме 10 шокиращи факта за това как обществото започна да вижда тези тъмни личности в нова светлина и какви са скритите последствия от това. Факт номер 1. Романтизацията на серийните убийци е стратегически културен феномен. Образът на серийния убиец еволюира от чудовище към романтичен герой. Филми като Американски психар и сериали като Декстър създават идеализиран портрет на мъже, които убиват, но го правят със стил. Киното и литературата не просто показват насилието, те го украсяват, представяйки тези персонажи като хладнокръвни, интелигентни и дори привлекателни. Проблемът тук е, че вместо да видим истинската жестокост на техните действия, ние започваме да възприемем тези образи като нещо вълнуващо. Изключително привлекателната и харизматичната представа за тези герои замъглява реалността на техните престъпления. Това води до опасна романтизация, която затъмнява истината за страданието на жертвите и опустошителните последствия от подобно поведение. И макар на пръв поглед това да изглежда като просто забавление, ефектът върху обществото е шокиращ. Проучванията показват, че много млади хора започват да възприемат тези персонажи като антигерои, с които могат да се идентифицират. Това може да предизвика изкривено възприятие за морала и границите на допустимото. Факт номер 2. Реалният свят започва да възприема серийните убийци като знаменитости. Историята познава множество реални серийни убийци, които се превръщат в обект на култово обожание. Един от най-шокиращите примери е Тед Бънди. Въпреки че е признат за убийството на над 30 жени, той остава обект на възхищение от много хора, особено от самите жени. Дори в съда той получава любовни писма от свои фенки. Само се замислете за този шокиращ факт и как въобще е възможно в съзнанието на някои дами този образ да се възприема като идол. Бънди далеч не е изолиран случай. Множество серийни убийци през годините са привлекли вниманието на обществеността не само като престъпници, но и като култови фигури. Тази странна динамика между насилието и обожанието създава опасен прецедент, където престъпниците започват да се възприемат като легенди, вместо да бъдат осъждани за техните действия. Още по-шокиращо е, че в наши дни можем да намерим тениски, книги и дори документални филми, които показват тези хора в светлина, която повече прилича на история на знаменитости, отколкото за престъпници. Социалните мрежи всъщност допринасят за тази романтизация, превръщайки истинските психопати в интернет сензации. Факт номер 3. Декстър ефектът. Как антигероите промениха нашето разбиране за морала. Сериалът Декстър е култов пример за това как медиите успяват да ни накарат да симпатизираме на психопатите. Декстър Морган е сериен убиец, който убива само лошите, като така зрителите лесно могат да се идентифицират с него и дори да го подкрепят. Но дали това не променя начина, по който възприемаме морала? Виждаме ли го като герой, защото убива хора, които ние възприемаме като по-зли? Това поставя сериозни въпроси за нашата етика и за това как определяме правилното и грешното. От друга страна, това създава опасен прецедент, при който насилието се легитимира, стига да се извършва с правилната мотивация. Този изкривен морал не само омекотява жестокостта на убийството, но и създава фалшива представа за това какво е приемливо поведение и какво не е. Факт номер 4. Медиите и киното – основен двигател на романтизацията на психопатите. Филмовата индустрия създава герои-психопати, които са не само харизматични, но и интелигентни, стилни и често привлекателни.
Примери като Ханибал Лектър, Патрик Бейтман показват как убийците могат да бъдат елегантни и дори чаровни. Тази естетизация на злото ни кара да забравим за реалните последици от техните действия. Вместо да се фокусираме върху болката на жертвите, ние се възхищаваме на хладнокръвната прецизност и дори на изтънчения стил на тези психопати. Шокиращо е, че този вид представяне е толкова често срещан, че започваме да приемаме тези персонажи като част от нормата, като обикновени антигерои. Това изкривява разбирането ни за опасността на подобни личности и създава грешна представа за тяхната същност. Факт номер 5. Нарастващия култ около реални серийни убийци в социалните мрежи. Социалните мрежи дават нова платформа за култово обожание на серийните убийци. В TikTok и Instagram можем да намерим хиляди профили, които обсъждат, анализират и дори възхваляват хора като Джон Уейн Гейси или Джефри Дамър. Младите хора обсъждат техните случаи не като трагедии, а като интригуващи истории. Някои дори ги представят като обекти на възхищение заради тяхната интелигентност или смелост. Тези платформи позволяват на убийците да се превръщат в интернет икони. Тази култура не само замъглява реалността на престъпленията, но и води до опасното схващане, че убийството може да бъде нещо вълнуващо или дори интересно. Истинските чудовища се превръщат в герои на новия дигитален свят. Факт номер 4. Подсъзнателното желание за насилие – неизследваната страна на човешката психика. Едно от най-шокиращите открития в психологията е, че всеки от нас може да изпита примитивни инстинкти за агресия и насилие. Романтизирането на психопатите в киното и литературата може да я отразява на нашите дълбоко скрити желания на доминация и контрол. Подсъзнателно някои от нас може да изпитват удовлетворение, когато виждат как психопатите в медиите нарушават социалните правила, които ние самите се страхуваме да нарушим. Докато повечето хора успяват да потискат тези примитивни импулси, популяризирането на психопатите като герой може да отключи потисканото желание за агресия. Виждаме как убиват без последствия, без вина, а понякога дори се възнаграждават с обожание и внимание. Това създава опасен прецедент и предизвиква изкривено отношение към насилието. Проучванията показват, че дългосрочното излагане на насилствено медийно съдържание може да претъпи реакцията ни към истинското насилие и да намали способността ни да усещаме съчувствие към жертвите. Тази дехуманизация е тънката линия, която романтизира насилието и превръща убиеца в герой. Факт номер 7. Влияние на популярната култура върху младежите. Младите хора са особено податливи на влиянието на медиите. Когато им се представят персонажи като Джо от сериала Ти или Декстър Морган, те започват да възприемат психопатията не като нещо ужасяващо, а като атрактивен начин на поведение или дори готин начин да изпъкнат в тълпата. Проучванията показват, че много тинейджери дори оправдават техните действия. Тази тенденция е особено опасна, защото създава култура, в която психопатите са модели на подражание. Младежите лесно могат да объркат разликата между фикция и реалност, особено когато героите са представени като интелигентни, успешни и харизматични. Този процес на идеализация поставя под въпрос моралните устои на новото поколение. Засиленото излагане на такива образи влияе не само на моралното възприятие, но и на самото поведение. Макар не всеки да се превръща в престъпник, нормализирането на насилието води до намаляване на реакциите на възмущение при реални агресивни прояви. Факт номер 8. Социалните мрежи и тяхната роля в създаването на нови култове. Социалните мрежи играят ключова роля в създаването на култове около реални психопати. Например, след излизането на филма за Тед Бънди с участието на Зак Ефрън, платформите като TikTok и Instagram бяха наводнени с фен видеа и коментари, възхваляващ неговата красота и ум. Вместо да се фокусираме върху ужасните престъпления, вниманието ни е привлечено от физическия вид и чара на тези хора. Това води до създаване на интернет култове, които пренебрегват жертвите и хуманизират убийците. Социалните мрежи с тяхна способност да усилват всяка тема още повече усложняват проблема. Опасността тук не е само в романтизирането, но и в разпространяването на фалшиви, идеализирани истории за тези престъпници. Новите поколения, които консумират това съдържание, са изложени на изкривени представи за реалността и моралните граници. Факт номер 9. Естетизация на насилието – новата културна мода. Модерното кино и телевизията често представят насилието като визуално-естетическо изживяване. Сцените на убийства са заснети с внимание към всеки детайл, създавайки впечатление, че смъртта може да бъде красива. Тази естетизация на насилието замъглява границите между морал и визуално удоволствие. Зрителите са привлечени от перфектно композираните кадри, където кръвта и болката са представени като част от изкуството. Това отново води до размиване на моралните граници. Насилието става част от визуалната култура, което отнема от ужаса на реалността. Макар някои творци да твърдят, че това е просто художествен израз, ефектът върху зрителите и тяхната психика е доста различен. Колкото повече сме изложени на такива сцени, толкова повече започваме да приемаме насилието като нещо нормално и дори красиво. Факт номер 10.
Психопатията и нейната истинска природа – наука срещу митовете. Докато медиите ни представят психопатите като харизматични и умни личности, науката показва съвсем различната картина. Психопатията е разстройство на личността, което се характеризира с липса на емпатия, манипулативност и безмилостност. Реалните психопати не са герои, а личности, които често разрушават не само живота на другите, но и дори собствения си живот. Медийните образи на психопатите създават илюзията, че те могат да живеят нормално и дори успешно, но истината е, че повечето от тях водят хаотични и разрушителни животи, оставяйки след себе си следи на насилие и разруха. Важно е да се спомни, че тези хора не са модели на подражание, а опасни личности, които трябва да бъдат разглеждани с критичен поглед. Шокиращ е и факта колко лесно медиите могат да превърнат тези престъпници в герои понякога, но истината за психопатията е далеч от това, което виждаме на екрана. Възхищението към психопатите и романтизацията на насилието в медиите е нещо, което всички ние трябва да разглеждаме критично. Филмите, социалните мрежи и популярната култура могат лесно да изкриват възприятието ни за реалността и да замъглят границите между правилното и погрешното, но е важно да помним, че реалността на психопатията е далеч по-ужасяваща и разрушителна от това, което ни показват на екрана. Да се възхищаваме на интелекта е едно, но да възхваляваме убийството, това е нещо съвсем различно. Насилието не е решение, нито е изкуство. Ако ви е било интересно, не забравяйте да дадете един лайк, да се абонирате за канала и да оставите в коментар каква да бъде следващата тема. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!